Няма да си ходиш. Ай, гони и банки майката! Няма кой да чека, пуска ме! Ако си наблизо ще смачкам, да знаеш. Вставай сама, хей! Вставай сама, хей! Ще чакаме. Вставай сама, хей! Вставай сама, хей! Кратко, точно и ясно, влязли и иско остава тясно. Става и са махай, няма чакай, клякай и го поеми. И добре на запомни, махаме глави. И ако не се търпи, стани се разходи. Блъсъкът са баса, пръска, блъска да го издържиш, не можеш. Каската вече те пита, не ли си ходиш. И ако не се усещат, се подсещат. Време е да се прибират, зъбките ще се събират. Къде са те зъбите? Ще питам след това. Отивай да те види майка ти преди това. Много си ми тъп, лек не мога да издържа. Става и се махай, казах веднага. Бузите надоле, гащите са боле. Чули, не дочули, не чули, чупим с коле. Не дей ми се надува и не дей ми се превзема. Щот ще дойда и акъла ще ти взема, бе. Още ли си тука? Бягай, ще те хвана. Бригадата голяма, всеки бие кът за двама. И искаш напреде да ти дам стока. Ще има бам-бам, ако изпуснеш срока. Полицай тяга белезника малко по-надолу. Мой човек пакети тика, че аз пика.